Изключително изживяване се готви на монументалната сцена директно пред Бузлуджа, където диджеи от страната и чужбина ще взривят публиката с електро, техно и хаос сетове. И трите нощи, самия монумент, ще бъде осветен от видео 3D мапинг шоу. На третата горска сцена посетителите очакват музикални и танцовални изненади. През трите фестивални дни е подготвена богата дневна програма, включваща походи в планината, игри, работилници, състезания, спорт и презентации, освен музикалната такава. Събитието се провежда в подкрепа на опазване на монумент Бузлуджа като място за изкуство, култура, история, туризъм и няма политически цели. Смисълът е, че тази сграда представлява огромен неизползван потенциал за регион Стара Загора, за България като цяло, за туризма и за образованието, защото паметника Бузлуджа е първо изключителна архитектура, която заслужава да бъде представена и използвана. И освен това е място от историята на България, което било то трудно, изоставено, с тежка история, то е част от нашето минало и е важно да помним откъде идваме. Така че е важно за нас да представим с образователни цели какво представлява сградата. Ние смятаме, че тя би била прекрасно място за културни събития, за съвременно изкуство, които да интерпретират мястото и които да разказват историята и които да носят нов живот в мястото. Тази инициатива не е политически обвързана, нито пък фестивала. Ние целим опазването на сградата като паметник на културата. Той вече е такъв от национално значение в листите на Министерството на културата. И като такъв всъщност работихме за опазването на мозайките вътре в сградата в последните 3 години. Се радваме всъщност, че те са стабилизирани вече и не са в риск. И следващата цел е наистина отварянето и пристъпването към големите стъпки, а именно покриването с нов покрив, стабилизирането на цялата сграда, за да може тя да бъде функционално място. Тази година фестивалът е част от проект Култура за културно наследство, разработен от фондация Проект Бузлуджа. Реализира се с финансовата подкрепа на Националния фонд Култура по програма Едногодишен грант 2022. Какъв е смисълът, който организаторите влагат в това събитие и място, свързано с чувствително минало? Преклонението на сталогията към СОД със сигурност не са цел на нашия проект. Ние целим опазването на сградата. Как ще го избегнете? Това е въпросът, всъщност, защото неминуемо е да хората да свързват това място точно с един от големите символи на този строй. Всъщност ние не целим възстановяването на сградата, това е много важно да се отбележи. Ние целим опазването й с следите от разруха, с цялата история на пластяване през годините. Тоест, ние не целим възстановяването в оригинален вид, ние целим запазването в актуалния вид, запазването на автентичността и интерпретирането от много различни гледни точки. Ние искаме да дадем възможност на хората да говорят, да помнят, да дискутират и да намират заедно място за обединение, а не разделение, както е в момента. Смятаме, че такова място за дискусия е изключително важно и смятаме, че Бузлуджа би било прекрасно място именно за това, защото е провокативна. Провокативността е позитивно качество. Всъщност, то не е негативно, напротив, трябва да се използва, защото сградата привлича такъв огромен интерес. Български, международен, от медиите, от цял свят. За това и този много интерес, важен начин, по който ще се Точно така, този интерес използва. Трябва да бъде насочен именно към този диалог, който е така необходим в България. Всъщност мотивацията на нашия екип е именно и това, не просто опазването на една сграда, а разплитането на този възел, който е необходим 30 години след края на социализма. Мисля, че е време вече да можем да говорим със спокоен тон за миналото, да го познаваме и наистина поколението, което идва след нас, да знае какво е било, за да не повтаря същите грешки. Събитието се провежда със съдействието на Национален парк-музей Шипка-Бузлуджа.